първо да кажа резултатите за играч на петия кръг. Допитването бе проведено в неделя вечерта. В него взеха участие 20 души, както колежката каза, треньори и специалисти. Мартин Камбуров печели с 11 гласа и изпреварва Христо Йолов от Левски с 5 и Калян Караджинов също от Локомотив София с 4 гласа. Виждате, че няма нищо изненадващо. Всички номинирани са от дербито Локомотив София Левски, което беше номерено в кръга. За да допълня така малко статистика към данните на дамата, ще кажа, че това е още шести подобен приз за Мартин. Той го е печелил още три пъти, съответно два пъти през сезон 2005-2006 и веднъж през сезон 2007-2008. Още малко ще ви занимая с статистически данни. Той е трикратен голмайстор на България и ние от Вестник Футбол специално му пожелаваме и за четвърти път да стане през този сезон и да изравни постижението на Наско Сираков, поне, тъй като това на Петър Жеков е, така смятаме, че почти невъзможно да бъде подобрено с неговите 6 приза в тая част на състезанията. Добре, аз искам да пожелая на Мартин една непрекъсваща серия така от голове във всеки матч. И сега е време да ти подарим традиционната статуетка с футболната обувка. Така че ще помоля колегата от Вестник Футбол. Мерси, мисля, за това. Айо, ще мисля.